Американският президент Доналд Тръмп е в отлично здраве. Това заяви лекарят на Белия дом Рони Джаксън. Тръмп премина първия си медицински преглед, откакто е на поста във военната болница в Бетезда, край Вашингтон. След това той отпътува за Палм Бич в Флорида, където ще прекара уикенда със съпругата си Мелания. Тръм прекара 3 часа в Националния военен медицински център Уолтер Рид. Той помаха на репортерите на отсрещната страна на улицата, но не отговори на въпроси. 71-годишният Тръмп встъпи в длъжност преди една година като най-възрастният президент в историята на Съединените щати, който започва първия си мандат. Тръмп избягва спортовете, освен голфа, и според слуховете предпочита бързите нездравословни храни и диетична сода.